Във връзка с регистрираната висока заболеваемост от оспи и респираторни заболявания и грип в област Стара Загора, най-вече във възрастова група 15-29 години, и постъпващата информация от почти всички учебни заведения за отсъстващи деца по повод заболяване от остри респираторни заболявания над 25% и с цел ограничаване разпространението на грипната инфекция сред учениците, РЗИ Стара Загора предлага на Инспектората по образование преустановяване на учебните занятия в област Стара Загора за периода 9-12 февруари. Това гласи официално съобщение от Здравната инспекция в Стара Загора. Припомняме, че миналия петък беше обявена и грипна епидемия на територията на областта.